Изправай точността си със стрелбището с патета! Зареди, дръпни и се приготви! Целта е за 60 секунди да улучиш възможно най-много от тях! Различните патета носят различен брой точки, а таймерът измерва колко време ти остава! Играта Стрелбище с патета и колекцията класически и аркадни игри Амбасадор! Търсете в Хиполенд!